Здравейте! Намираме се на кръстовището между улиците Славянска и Дойран в Благоевград. Точно тук, на тази пешеходна пътека, преди повече от година загина 19-годишната студентка в Югозападния университет Фатиме от село Дагоново. Момичето бе прегазено от тежкотоварен камион. След смъртта й и след протестите на нейни колеги и останалите жители на Благоевград, трябваше да бъдат взети спешни мерки за обезопасяване на това кръстовище. Какво се случи за една година? Как се развиха нещата и колко обезопасено е кръстовището между улиците Славянска и Дойран, разказваме в следващия репортаж. На 12 декември 2017 година самосвал, превозващ пясък, прегазва и убива на място първокурсничката Фатиме. Тежкият инцидент става около 9 часа сутринта на пешеходната пътека при първо студентско общежитие. Свидетели незабавно викат линейка. За съжаление, твърде късно. Спешните медици само констатират смъртта на младото момиче и транспортират шофьора на камиона, 53-годишният Илия, в болница, изпаднал в шок. И докато в родното село на Фатиме, Дагоново, почернените родители очакват транспортирането на трупа на дъщеря си, в Благоевград започват протести. Същата вечер колеги на Фатиме се събират на злокобното кръстовище на бдение в нейна памет, което бързо прерасва в блокада. Рано сутринта на 13 декември то продължава, а към студентите вече се присъединяват граждани, общественици и всички, които скърбят за загубата на един млад живот. На бдението идват и представляващите КАТ и Община Благоевград. И двата органа твърдят, че всичко с пътната настилка и уредбата на движение е наред и по-голямата вина за честите инциденти е на пресичащите и шофьорите. Трябва да тръгнем от себе си. Аз и преди това коментирахме, всеки от нас трябва си да зададе въпроса какво прави като участник в движението, и като пешеходец, и като водач на МПС. Не така обаче мислят гражданите. Аз не обвинявам и шофьора, не обвинявам и пешеходците. Виновни са органите на реда, защото ние жителите трябва да живеем спокойно. И това са хората, които трябва да се погрижат за това. А докато тече протестът след смъртта на Фатиме, в община Белица е обявен 3-дневен траур. В Дагоново пък цялото село изпраща младото момиче в последния й път. В същия ден идва и първото обещание за обезопасяване на злокобното кръстовище. Разбрахме се. Маркировката се прави веднага. До една седмица спящите полицаи. И след нова година започваме изграждането за... Това не мога да дам точен срок, може би 30-40 дни, месец и половина, започваме изграждането на светофарна уредба от типа такъв, какъвто е на младежкия дом, натискате за преминаване. Вече избледнелите пешеходни пътеки и амортизираните изкуствени неравности пред двете студентски общежития са изпълнени в срок. Светофарна уредба на злокобното кръстовище обаче няма. А на 13 март 2018 година идва и второто обещание за изграждане на такава. До дни започваме изграждането и на светофарна уредба на въпросното кръстовище. Аз лично винаги съм твърдял, че светофарната уредба няма чак толкова да реши проблема. Проблема е на друго място, проблема е в участниците в движение. Светофарна уредба на кръстовището обаче продължава да липсва. До 14 ноември 2018 година, почти една година след смъртта на младото момиче, когато биват поставени телата на светофарите. В този момент всички са обнадеждени. И граждани, и студенти, и близки на Фатиме силно вярват, че кръстовището най-накрая ще бъде обезопасено, а обещанията ще бъдат изпълнени. Надеждите им обаче са попарени, тъй като и до днес, почти два месеца по-късно, светлинни тела все още не са поставени, а полуготовият светофар продължава да стои като паметник след смъртта на един погубен, още не започнал живот.